А, върви. Да. Аре, тази фанела няма ли да я сваляш? А, снимаш ли е? Снимам. Аре, и снега се вижда. Колко минус е се? Минус 10. Човека, който няма страх от студа. Шведа в България. Сваляй, сваляй. А така... Какво мислиш, че ме сраки? Айде! Ай, после ако се фърлиш снега... Всичко се снима. Да не взе за Рошев нещо да снима. Няма, ти трябваше да съсъш една шапка. Кален, кален. Снимай твой чужолек. Човека са железните мускули. Любителя на пресното мляко. Бойко Митич. Във филма от Иола. Чакай да ми чупа колата без искам. Ти отиде. Царя на екстремното. Survivor forever. А така? Ай, те станаха 2 минути и половина. Давай, давай. Поне 3. 3 и половина. Ой, това нищо не е. Още не ти ли е станал студено? Не. Това аз се загрях сега. То като чистиш. Ма защо снимаш с твоя, бе? Абе, с двата снимаме! Толкова гледа. Но не, не е студено, бе, гей. Гледай. Тоя клип може да го пратим там, бе, на страх. За кастинга, мога да те одобря. На страх няма да... А, имам клипарки, аз никой. Задръж, задръж се. 3 минути и половина. Какво ще правиш? Сега ще направя търкалене снега. Биде да дам. Предно салко. Ма той е малко снега, бе. Той снега е 5 санта. Няма значение. Къде ще е площадката? Иде да ми правя, защото си не мога да дам. Аз не е да ми разбира. Ай, не дей, то отдолу е кално. Снимаваш. Станах 4 минути. Филма, как си каляваше стоманата? За много години. Правим тука клипове, тя ще ги качим. Шоу, шоу! Ей, ей, колата замръзнал. Ти видя ли мой? Видях я, взяхте ми тупичи. Нещо се чукна. Ти мислиш, караш вака, а? Не съм,